Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Част от училищата в град Сандански са кандидатствали по националната програма отново заедно на Министерството на образованието и науката. Едно от тези училища е и второ основно училище Христо Смирненски. Учениците от 5 и 6 клас в това училище ще пътуват по тази програма. Тези ученици са били избрани по определен критерий, на който е трябвало да отговарят. Пътуването им ще се осъществи през месец август, а подробностите около него чуйте в интервюто ни с директорът на училището Димитрина Лалева. Решението дойде от учителите, те решиха да поемат инициативата, аз съответно ги подкрепих и първоначалната идея, която учителите искаха да реализират по тази национална програма, беше една екскурзия, с която децата да опознаят старите столици, но това не отговаряше на изискванията на програмата и затова избраха да заведат децата на планина. Ще бъдат в Банско от 22 август до 27 в хотел, в който има басейн и идеята на нашето училище едновременно с екскурс, с така нареченото летуване, да се проведе и един курс по плуване съответно, защото единият от нашите ръководители ще проведе курса по плуване, тъй като е треньор по плуване. Колко ученици отиват на тази екскурсия, пак така да го наречем, и колко учители същевременно с тях? 41 ученици ще пътуват, тъй като има изисквания по националната програма, 7% от учениците могат да вземат участие. Нашата бройка е 41 и 4 учители ще пътуват, като учениците са разделени символично на групи, но всички ще бъдат заедно с 4 ръководители. Как се прие цялата тази идея и от самите деца, и от родителите им? Имаше ли така известно недоволство и всички ли са съгласни и до този момент? Да, идеята се прие много добре. Децата искаха да участват, така че назначихме комисия, определихме критерии и на комисията беше доста трудно да подбере децата, тъй като желаещите бяха много, но основно сме се спрели на деца, които първо са преболедували COVID, имали са близки от COVID, болни от COVID в тежко състояние, съответно деца, които имат проблем с социалните контакти, защото следствие на онлайн обучението наистина се появиха и такива проблеми сред учениците. И не на последно място заложихме на ученици с отличен успех, заели призови места в олимпиади и състезания, като един вид награда за положения труд по време на дистанционното обучение. И основно това бяха основните критериите, по които са избрани учениците. Естествено, родителите одобряват това нещо, може би има и недоволни, но масово се приема добре идеята за това нещо. Вие сте провели родителска среща с тях. Имаше ли известно притеснение относно пътуването в някои от родителите? Вчера проведохме родителска среща с всички ученици и родители, присъстваха и учениците и родителите. Притеснения от страна на родителите не видях, защото дестинацията е близка, съответно позната ни е, програмата е добре организирана, така че се прие много добре от родителите, без никакви проблеми и възражения съответно. Пътуването по тази програма е напълно безплатно за учениците. Към пътуването им до Банско са включени и няколко малки екскурзии, посещени на църквата в село Добърско и преход до Бандеришка поляна. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.